Това е темата за визуализация на динамични данни с софтуера Power BI. Тази тема е част от цикъла лекции данните в историите на неправителствените организации, който от своя страна е част от проект данните като инструмент за успешни застъпнически кампании. При визуализация на динамични данни, отново както при статични данни, се започва с отварянето на файла с данни. Отново от началния екран на Power BI затваряме този рекламен прозорец, избираме Import Data from Excel и тук аз ще използвам данните, които са генерирани в темата за генериране на динамични данни от информационната система InfoStat на Националния статистически институт, а след това са обработени по начина показан в темата за предварителната обработка на данните в Excel. Отново избираме един или повече листове. В случая този файл има само един лист. Виждаме превюто, натискаме Load, изчакваме файла да се зареди. Ето файла се зареди. Отново разгъваме съответния лист, за да видим признаците, заглавията на колоните. След което ще направим визуализацията. В случая ще има само един пример и това е динамика на отделни признаци. Така че това, което трябва да направим е да изберем най-напред подходяща визуализация. В случая линейна диаграма, line chart, след което чрез влачене на ъгълчето да я разгънем до нужната ни големина, след това годината да я преместим по оста Хикс, а един или повече признаци да ги преместим по оста Y. В случая аз ще започна с един признак. Ето това са брачните раждания на момчета в градовете, но мога да добавям колкото искам. Примерно мога да добавя извън брачните раждания на момчета в градовете и виждате всеки отделен признак се визуализира с отделен цвят на линията. Съответно по оста Хикс имаме годините и можем да проследим промяната в динамика. Отново говорим за интерактивна графика, т.е. аз мога да поставя мишката в някоя точка и веднага за съответната година получавам информация за стойностите на всички признаци, които съм избрал. В случая годината е 2017, родените момчета в градовете брачни раждания са 10691, а родените момчета в градовете извън брачни раждания са 14 158, и това мога да го видя за всяка отделна година. Също така, ако избера конкретна опция от легендата, тя се отдебелява, появяват се точки за всяка отделна година, а съответно другата линия става по-бледа или другите линии, ако сме избрали повече признаци. Така че това е начина, по който визуализираме динамиката на различни признаци и като цяло това беше темата за визуализация на динамични данни с помощта на Power BI. Благодаря за вниманието!